Добро утро, Бургас, на 1 март във вторник започва нашия сутрешен блок. Навън започна един слънчев ден, но доста студен, както беше и прогнозата за времето. Такова ще бъде времето и през следващите няколко дни. А затопляне се очаква по-нататък. Нормално е динамичен остава сезона, въпреки че започва новия месец март. Честита баба Марта, си казваме по традиция на този ден. Една традиция, свързана с езическите вярвания на българина. Закичваме се с червено-бели тотеми, мартенички, които пожелаваме здраве, благоденствие, дълголетие и успех. А по вярванията днес се гадае и за цялата година. Повечето суеверия са съобразени с лютия характер на баба Марта и целта да умилостивят, да не бъде толкова променлива и толкова изненадваща с много ниски температури. Повечето хора смятат, че на 1 март празнуваме идването на баба Марта, края на зимата и началото на земеделската година. Днес в студиото очакваме красиви гостенки. Телевизия канал 0 е медиен партньор на Мисис Бургас 2022 година. Престижният, изключително интересен конкурс, който ни представя не просто най-красивите, а и най-интелигентните и реализиралите се бургазлийки. Тези, които вече са се доказали в живота си, постигнали са много неща и продължават да бъдат красиви и да носят естетика и красота около себе си. А темата ни е «Красотата ще спаси света». Нещо, което звучи изключително силно в днешните дни на война, в които сме поставени. Какво се случва с войната, ще разберем след малко в новините. Имаме и черноморски фар в прегледа на печата. Очакваме и Есмера Ибриян с полеопитното и интересното, не само от света на спорта. Добро утро, започвам с новините. Приключиха първите преговори между Киев и Москва. За сега неуспешно. Сателитни снимки тази сутрин показват как руски конвой, който се простира на десетки километри, бавно напредва към украинската столица. Според украинския генерален щаб, Москва прегрупира силите си за нападение на Киев и други големи градове. Това става на фона на международните ответни мерки срещу Русия. Данните са от нови сателитни снимки. Предполага се, че колоната с военния конвой е дълга около 64 км. На по-малко от 32 км на север от границата на Беларус с Украина са разположени и допълнителни наземни сили и хеликоптери. Поглеждаме сега към една протестна нота от национално движение Русофили, които излязоха с остър протест срещу изключването на руските канали от българската мрежа за разпространение. От националното движение заявяват, че споменатите доставчици се опитват да забранят информация от източници, за които са абонирани и са извършени плащания по сключени договори. Те са категорични, че по този начин се нарушават от една страна политически, а от друга страна конституционни права на членовете на движението. Поводът за спирането на руските канали е военния конфликт между Русия и Украина, при който българската държава взе еднозначно страната на Украина. Това заявяват от движението. Известно ни е, че други държави като Литва и Полша също прибегнаха към този произвол. Смешно звучи аргумента, например, на Булсат.ком, че спрените телевизионни канали са дезинформационни. Призивът на движението е, че зрителите сами трябва да преценят кои източници ги информират и кои ги дезинформират, добавят оттам. Разпространението на руски телевизионни канали чрез сателити и кабелни доставчици на платена телевизия не се отнася и не влияе на политиката и взетите решения от компетентните български власти, съобщават още от движението. Държим да подчертаем, че правата, от които ни лишават, са защитени както от Конституцията на България, така и от редица закони, а някои от тях са именно член 39, алинея 1 от Конституцията на Република България. Всеки има право да изразява мнение и да го разпространява чрез слово, писмено или устно, чрез звук, изображение или по друг начин. Член 40 от алинея 1. Печатът и другите средства за масова информация са свободни и не подлежат на цензура. Член 41, алинея 1.
Всеки има право да търси, получава и разпространява информация. Осъществяването на това право не може да бъде насочено срещу правата и доброто име на другите граждани, както и срещу националната сигурност, обществения ред, народното здраве и морала. Конвенция за защита на правата на човека и основните свободи. Член 10, алинея 1. Всеки има право на свобода на изразяването на мнение. Това право включва свободата да отстоява своето мнение, да получава и да разпространява информация и идеи без намеса на държавните власти и независимо от границите. От Закона за достъп до обществената информация, член 4, алинея 1, всеки гражданин на Република България има право на достъп до обществена информация при условията и по реда, определени в този закон, освен ако в друг закон е предвиден специален ред за търсене, получаване и разпространение на такава информация. От Закона за радиото и телевизията, член 5, алинея 1, този закон гарантира независимост на доставчиците на медийните услуги и на тяхната дейност от политическа и икономическа намеса. Алинея 2, не се допуска цензурирането на медийни услуги, под каквато и да е форма. Алинея 2 гласи, доставчиците на медийни услуги са длъжни да използват точно и нетенденциозно получената информация. А от Закона за задълженията и договорите, член 20, алинея 1, договорите имат сила на закон за тези, които са ги сключили. Алинея 2 гласи, договорите могат да бъдат изменени, прекратени, развалени или отменени само по взаимно съгласие на страните или на основания, предвидени от закона. Сега продължавам с успокоителна информация от българския бизнес. Българските граждани трябва да са напълно спокойни за доставките на стоки на фона на кризата в Украина. Представителите на бранша съобщиха, че няма повишено търсене и презапасяване с стоки, както и че веригите на доставки работят нормално и в ритъм. Това стана известно по време на срещата на вице-премиера и министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова и земеделския министър Иван Иванов със Сдружението за модерна търговия. Страната ни разполага с достатъчно запаси от зърно за следващите 2 години, което гарантира спокойствие на пазара. Складовете са пълни, няма недостиг на храни. Стана ясно по време на срещата. Представителите на бранша съобщиха, че няма и повишено търсене на стоки. По време на срещата бе обсъдено да се потърсят допълнително средства и начини за подкрепа на българските производители за гарантиране сигурността на продоволствието на вътрешния пазар, на храни и ограничаване ръста на цените при евентуално изостряне на конфликта в Украина. Сега имаме и новини около GP-тата. Какво е добре да знаем около нашите лични лекари? Лекар Петко Желязков, председател на Сдружението на общо практикуващите лекари на личните лекари, за да работят с електронни прегледи. Не става дума за това, че докторите ще ни преглеждат през компютъра, а за улесняване на комуникацията между различните специалисти с цел по-добро лечение на пациентите. Има призив от информационно обслужване и Здравното министерство към всички лекари и техните софтуерни доставчици да се включат в пилотното ползване на новия модул. Днес ще има извънредно заседание на парламента от 11 часа, свикано от председателя на Народното събрание Никола Минчев. В дневния ред на заседанието е включено обсъждане на проект на решение за персонални промени в Министерския съвет. Правителството поиска от председателя на парламента да свика Народното събрание на това извънредно заседание. В понеделник министър-председателя Кирил Петков свика извънредно заседание на Министерски съвет, на което той поиска оставката на министъра на отбраната Стефан Янев, която ще се решава днес. Тогава той мотивира своето искане. Никой министър няма право на собствена външна политика, каза той, особено във Фейсбук. Никой министър не може да каже, че неговото оставане е функция на стабилността на правителството. Това правителство няма да гони стабилност, а правилни действия и принципни позиции. Мой министър не може да ползва думата операция вместо думата война. Операция не може да се нарече, когато хиляди военнослужащи от едната и от другата страна вече са убити. Войници, които са на възраст по-малко от възрастта на моята дъщеря, обясни още Кирил Петков. Сега поглед към и предложение към бургаските родители.
От 1 март семействата с малки деца в яслите и детските градини, полудневни подготвителни групи към училищата, могат вече да се запознаят с правилата на електронната система за прием в учебните заведения в община Бургас. Да видим. В режим на кандидатстване в 8 часа на 1 април. Това се прави за улеснение на родителите, за да има достатъчно време да се запознаят с правилата, сроковете, свободните места, необходимите критерии и документи за записване на своите деца. Родителите трябва да знаят, че най-много точки при кандидатстване носи адресната регистрация на детето, ако вашето дете е живяло над 2 години на декларирания постоянен или настоящ адрес, попадащ в прилежащия район на предпочитаната от вас детска градина, ще получите 300 точки. За сравнение, дете с постоянен или настоящ адрес, който е извън съответния прилежащ район към детската асла или градина, ще получи едва една точка. Важно е да се знае от родителите, че информацията за детските ясли, градини и подготвителни групи в училища, предоставена в електронната система, вече може да бъде прегледана. Въведената в община Бургас преди 8 години за първи път в страната електронна система за прием в детски ясли и градини помага на администрацията в реално време да проследи процесите и броя на свободните места в тях и да вземе навременни решения, за да може всяко дете да получи достъп до съвременно и качествено образование. Така, например, в последните години се забелязва положителна тенденция за увеличаване броя на младите семейства и децата, които трябва да постъпят в ясла и детска градина. У нас са изплатени с 20% повече разходи за пенсии. Разходите за изплащане на пенсии през миналата година възлизат на 13,4 милиарда лева. Това е увеличение с 20,3% спрямо предходната година и с 2,7% или 352 милиона лева повече от първоначално предвидените пари за пенсии в бюджета. В тези средства влизат изплатените през миналата година пенсии, както и добавките от 50 лева за периода от януари до септември и допълнителните 120 лева, давани заради COVID-кризата от октомври до декември. Поглед към нещо любопитно. Над 50 кукери се включиха в тази годишния фестивал в Камено. Каменици показаха атрактивните си костюми на площада и забавляваха и малки и големи пред сградата на общината. За да изгонят злото, малки и големи сложиха маските и тежките костюми и показаха, че знаят как да пазят древните традиции. Кукерските костюми бяха изключително атрактивни, а звукът от чановете ехтеше из целия град. Щастие и береке! Да се напълнят камбарите за златно жито! Да се напълнят бъчвите за сруйно вино! Зрелищната постановка на кукерите събра жители и гости на Камено на площада пред общината, където обичайната булка, зетят, големия мечок и попът бяха част от представлението им. Истински празник в Камено. Сега останете с нас. Продължаваме с прегледа на печата. Тази сутрин има и черноморски фар. Добро утро, Бургас. Продължаваме с прегледа на печата. Черноморски фар с водещо заглавие «Вълна от съпричастност с украинския народ». Вълна от съпричастност към бедстващите украински бежанци, както и към бесарабските българи, показаха бургазлии от региона. За часове хората се организираха в десетки групи в социалните мрежи, които са под мотото да помогнем на Украина. Събират се дрехи, одела, спално бельо, пакетирани храни. А собственици на хотели и апартаменти по Черноморието вече заявиха, че предоставят за подслон без пари, безплатно. За полекари заявиха, че ще преглеждат украински бежанци и граждани също безплатно. Дарителските акции се организират масово в Бургас на улица Васил Левски 7 и Трайко Китанчев 26, така че ако искате да се включите. Ако искате да научите повече подробности
На втора, трета, четвърта и пета страница на Черноморски фар. От първа страница има снимка от демонстрации в подкрепа на нападнатата Украйна, а също така и от събирането на такива помощи в подкрепа на бежанците. За предпочитане са дрехи и стоки с етикети, т.е. нови, но се приемат и някои почти нови и много добре запазени и също пакетирани хранителни стоки. Гост по темата при нас ще бъде Виолета Радева от Червения кръст, където също събират помощи и тя ще ни поясни точно какво е необходимо най-много. Това ще се случи този петък. Така че бъдете с нас. На втора страница в Черноморски фар държавата прехвърли на Поморие стария обход на пътя за Слънчев бряг. Очаква се това да даде възможност на Поморие за различни ремонтни дейности и, разбира се, поддръжка на пътя. Община Средец пък намалява с 30% сметките за ток с умни лампи. На страница 2 може да разберете повече умен ход на общината, след като много общини започнаха да изключват осветлението, за да икономисват ток. Община Средец предприема нещо много по-смарт, така да се каже, с смарт лампи, които ще икономисат повече от 30% от електроенергията. Бургаският край в руските секретни архиви на страница 12 и 13 разберете повече от историята на Бургас, на Бургаския край, но през призмата на руските архиви, нещо много любопитно на фона на това, което се случва в Украйна, тъй като може би ние като Украйна си мислим, че сме една свободна страна, че нямаме нищо общо с Русия, пък нещо в руските секретни архиви. Кой знае какво пише? Може би Бургас така се брои като част от Русия. Максим Генчев, режисьор. Хора, които ме питат има ли нужда от филм за Ботев, са хора, които не го уважават. На страница 11 среща с режисьора, който разказва за направата на този филм, който тръгва и по българските екрани. Филм за великия ни идол Христо Ботев. Сега поглед към вестник Труд. Неутралитет на Украйна спира войната. Путин изброи условията си пред Макрон. Преговорите в Беларус завършиха с приоритетни теми. Всички поставиха картите на масата. За сега обаче няма споразумение. Признаване на руския суверенитет над Крим, демилитаризация, денацификация на украинската държава и гарантиране на неутрален статут на Украйна. Това са условията за регулиране на кризата, които вчера президентът Владимир Путин е изброил пред френския си колега Мануел Макрон. Двамата разговаряха по телефона, докато в Беларус течаха преговорите между Русия и Украйна. На тях са били набелязани приоритетните теми, които ще бъдат обсъдени в Москва и Киев, и предстои втори кръг на преговори. На страница 3 можете да прочетете за това. Така в началото на войната, военните действия, настъплението на Русия, аз лично чух изказване на Зеленски, който също предлагаше да се преговаря за неутралитет на Украйна. За съжаление, сега чувам, че той отново настоява за бързо, предсрочно и така спешно приемане на Украйна в Европейския съюз. Казвам за съжаление, тъй като не знам това как би се отразило на тази война. Мисля, че много страшно за света. Срещата между представителите на Москва и Киев продължи почти 5 часа. На вкарания въгъла му остава само да напада, коментар на доктор Илия Илиев. Никъде в официалния език и на НАТО и на Европейския съюз няма документ, в който да е използвана думата война. Затова използвах военна операция, каза военния министър Стефан Янев. Прав е, казва доктор Илия Илиев. Все още в Украйна се касае за операция, каквито още се наричат принуждаване към мир. Иде реч за действия, включително военни, за прекратяване на огъня и установяване на примирие. Всичко това обаче може да се превърне наистина във война, ако не бъде намерен верният тон от страна на Украйна
и останалите световни сили. Другите теми – увеличението на пенсиите с 6,1% няма да покрие 60 лева добавка. Легитимният начин за ръст на пенсионните доходи минава през осезаем ръст на икономиката, какъвто няма, на страница 12 и 13, прочетете още. Няма ръст на икономиката, но продължава ръста на цената на имотите в цялата страна, разбира се, на големите и атрактивни градове. София с 22% ръст на сделките с имоти на страница 20 и 21. По-висок праг за тройка на матурата по български език и литература. Налучването вече не гарантира диплома. Вместо 23 точки сега вече са нужни 30, за да се изкласи държавния зрелостен изпит. На страница 6 прочетете още промени. И завършвам с последното заглавие тук горе. Падне ли правителството, отново ще се завърти рулетката с мандатите. Затова предупреждава президента Радев. Радев готов с нов кабинет обаче, на страница 4 и 5. А генерал Янев ще е фаворит за лидер на бъдещ политически проект. Сценарий за бързи предсрочни избори. На фона на една война, това никак не е успокояваща информация за България. Това е от прегледа на печата. Останете с нас, дано разговори и гостите ни в студио ви подействат наистина с повече настроение и успокоение в тези тежки за нас дни. Добро утро, Бургас. Продължава, както вече ви съобщих, на фона на всичко, което ни се случва. Световната пандемия, която пък беше последвана от война, която всички се молим, разбира се, да не става световна. Днес ще поговорим за това как красотата винаги спасява света. За това също се молим. А нашите посланнички на красотата тази сутрин са: здравейте и добре дошли, казвам на две красавици. Представям най-напред Ваня Ласкапарева, разбира се, която е организатор на конкурса Мисис Бургас и на други конкурси за красота и хубави събития. И нашата Мисис Бургас за миналата година, София Мазуренко, която сякаш по поръчка в тези дни, когато говорим само за Украина, всъщност е украинка. Здравейте, момичета, добре дошли. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Дано да е добро, дано да ни очакват по-добри дни и се молим наистина преговорите между Украина и Русия да доведат до най-доброто решение за света. И няма как да не започнем с това. Затова най-напред се обръщам към София, която предполагам много емоционално приема всичко, което се случва в Украина. Така ли е, София? Да, сега някакъв такъв имам живот като в сън. Просто не очаквала това, защото цялото моето семейство сега в Украина. Само аз с моят мъж тук. И просто през цялото време гледаме новините, слушаме как те, даже всеки час обаждам, питам как е ситуация. Моето семейство е от град Львов, така че сега там е по-спокойна ситуация. Там е по-близо до Полша. Да, но там никой не знае какво се случва. Просто всеки един час някакви нови новините. И аз само какво ми остава, само да моля за това да всичко това спре най-бързо, с по-малко жертвите. Защото трябва да бъдем мирни и заслужаваме на това да нямаме война. И аз, ако честно, малко ми е трудно на тази тема да говоря, защото много ми е болезнено, но аз много надявам се, че вчера преговорите нещо ни дават някакъв резултат и това по-бързо спрем. Всички се молим, молим се за това, молим се за всички, и за украинци, и за руснаци, защото руските хора също са жертва така, на да. Всичко, което се случва. В принцип, аз мисля, че тази цялата ситуация, това е за нас урок, за да ние всички обедняваме се заедно и няма значение кой е какъва националност. Ето, даже като аз тук, мен приемат напълно, дават ми даже Мисис Бургас, да, аз от Украина, но аз напълно усещам себе си като българка и аз мисля, че всеки заслужава да живее в тази страна, на тази земя, каква иска, с тези хора, какви обича. И затова аз надявам се, че сега просто в тази ситуация ние всички се обединяваме се заедно, и Русия, и Украина, хора да бъдат заедно. Някакви новини за бежанци, за твои роднини, които са тръгнали да пътуват, твоето семейство?
Ще остане ли Львов? Има беженците, да, но сега трудно, защото мъжете не пускат. И много жени не искат да тръгват едни. Повече кои беженци, това са с децата. Защото децата, те са най-повече, това всичко усещат. И този страх на родителите вижда това всичко. И затова повече кои беженци, това са с децата. Сега даже в Бургас много има беженците и много кой помага. През цялото време някаква храна, облекло, всичко дават, всичко възможно. Но повече хора остават там, защото мъжете не пускат и на границата много големи опашки, много трудно да тръгнеш от Украина. Така е. Отново отправяме молитва за мир и за всички хора, които страдат в момента. А посланията на красотата винаги са свързани с доброто и с мира, с това, което винаги радва и винаги зарежда хората с добри емоции, с добри отношения. Това е било винаги посланието на конкурса Мисис Бургас, нали така, Ваня? Точно така. За поредна година подготвяш този конкурс, който представя, както преди малко аз отбелязах, не просто най-красивите жени, които живеят в Бургас, а и тези, които са интелигентни, доказали се и са се реализирали. Нека всъщност припомним, вече кой поред е този конкурс и каква е основната му идея, основното му послание? Първо ще изляза малко от темата, да честитя баба Марта на... Забравихме, за съжаление, на фона на всички събития. Да, да пожелая много здраве, късмет на не само на нашия народ, но и на всички хора по света. И да пожелая мир. Мисля, че това е най-важното нещо, което в момента вълнува целия свят, така че аз им го пожелавам съвсем така искрено на всички. Относно конкурса, тази година е седма поред. Ние миналата година пропуснахме заради коронавируса, но тази година, нали, надявам се всичко да бъде наред и ще го направим конкурса за седма поредна година на Благовещение, както е по традиция, така че надявам се това да бъде един още така по-добър знак за всичко. Дано бъде блага вест за мир и красота. Дай Боже. Да. Така, участничките вече мога да говоря за тях, тъй като ние се срещахме с тях в събота. Те ще са 16 на брой. Така, много интересни дами са, с така различни професии. Имаме, няколко ми направи впечатления, които са, говорят по много езици, примерно 3-4 езика. Така, много интересни дами са. Ние ще започнем да ги представяме вече една по една от другата седмица. И ще бъде така доста интересно и за всички фенове на нашия конкурс. Тук да подчертаем, че телевизия Канал 0 е медиен партньор. И също очакваме гостинки, наследничките на София Мазуренко, да ги представим тук. Разбира се, нали, според хода на събитията. Седми поред Мисис Бургас. Ще бъде ли с нещо различен тази година? Има ли нещо ново? Повече ли са? Колко кандидатки се явиха? Единственото по-различно е, че тази година допуснахме повече участнички. Имаш така и по-голям интерес. За мен беше малко... не знаех какво да очаквам след като една година. Този коронавирус доста обърка положението. При всички не знаехме кой как ще е настроен, дали все още ще го има този страх в хората. Но го нямаше. Имахме така доста кандидатки. Тези 16, които сме отсяли, са от около 50. Така че това е един добър... Добра селекция, да. Доста участници са, участнички са се явили. Можем, благодарение на това, че ти в последния момент с нощи успя да ни изпратиш снимките на тези, които успяха да се класират, и сега всички заедно с София също ще ги видим. А ти ще ни разкажеш за тях, какви дами са те. И към нашия оператор на пулт Тодор Царков, ако може да видим тази група снимки, която е по-голямата група снимки. Да, тази дама, между другото, е медицинска сестра. Аз не съм запозната
точно и конкретно с всяка една с професията и... Да, можем по-общо да говорим, но ето но една дама, която виждаме, че е на възраст вече, стилна, елегантна и реализира лъсе, да, каквито са изискванията. И от тези дами, които помагат на всички ни в здравето ни. И много не достигат в момента. Ето виждаме още една красива дама. Да, тази дама мисля, че работеше в затвора. В затвора надзирател, работи, да. Надзирател, да. Невероятно. Ако не се лъжа, нали, извинявам се предварително, ако допускам грешки. Да, така... това е от първо показване на снимките. Да. Можем по-бързо да преминем. Имаме дама, която работи в така известна корабна агенция в Бургас. Така, тя е живяла в Германия, Англия, Италия, говори 4 езика, които са английски, италиански, руски, немски, така че е менеджер на различни компании, които работят в България и в Европа. Имаме прима балерина, между другото. Която е бургаския балет? Да, която е ръководител. Да не би да е това тази дама? Ами не. Това, между другото, е съпругата на Коц Токалки. Така, тя как се озова в нашия мисис Бургас? Оказа се, че тя е родена в Бургас. Бургазлийка. Да, и е от голям музикански род на Георги Табаков. Това е Мартина Табакова. Така че... Наистина интересни личности, да, присъстват, да, не само красиви, тя е носител личности на престижната награда Музикант на годината и за ансамбъл на годината с 2019 година. Така ето, че виждаме, лауреат е на множество национални и международни конкурси. И ето, имаме и такава дама, до сега не сме имали участничка. Тук подчертавам, че не представяме всяка една, да, от, да, дамите, само наистина някои по-любопитни факти, защото с всички тях по-отделно ще ви запознаем. След малко Ваня ще обясни как можете да научите повече за тях. Сега ги виждаме само така на... Да, имаме нали, дама, която работи в круизен кораб. Имаме фитнес треньор, между другото, дамата е от Молдова, доколкото си спомням. Тя е културист. Съжалявам, че не ви пратих снимки, но когато вече идват да се представят, ще ви подготвим, така видите, нали. Така че имаме... Действително са много интересни участничките. Всъщност, ние сме видели между снимките, но не знаем, че да, е културист, да, защото то няма как да не се личи. Не съм ви пратила да снимки от нея на състезание, точно, да, така. Наистина видяхме, Ваня, много интересни лица. От теб чухме, че са и много интересни личности. Всички са с професии и с интересна реализация. Да. И всъщност, сега се връщам отново към София, защото тя... по същия начин носи посланието на конкурса Мисис Бургас, а именно за не само красива жена, но и с изключително интересна реализация. Та всъщност да припомним, София, с какво се занимаваш ти. Ти вече в Бургас имаш създаден собствен бизнес, така да се каже. Припомни ни за твоите интересни занимания. Да, аз имам спортна зала и правим различните тренировките за жени и това беше моята такава първата цел като мисия, защото аз искала да донеса към хора колко е важно движение, особено, че период, когато аз печелих, започнал коронавирус и всички затворили в къщи и в този период много беше важно да имаме движение, защото от движение зависи нашето здраве, нашата психика и затова аз правих различните такива, ние правили заедно маратонове, карантин с София, Нова Ти, аз да бъда здрава, такива различните маратони, за да жените в къщи могат да правят онлайн кратки тренировките, пилата, за да оздравим тялото, за да не пуснем този вирус в нашето тяло. Защото движение, това е много важно. Това ние включваме всички системите в нашето тяло. И затова ние започнали от този проект и вече след това така се случи, че аз започнала да пиша различните постове на теми какви вълнуват мен. И в един момент видях, че за жените е много интересна тема за рак на гърдата, защото аз поделих видео как трябва да проверяваш гърдата, че трябва да ходиш на профилактика, да проверяваш всяка година. И вдигнах тази тема, защото за мен това е близка тема и аз на
преди 10 години намерих един тумор в гърдата и тогава беше в шок, защото когато ти на 18 години ти мислиш, първото, това не може да бъде с мен, защото много е рано, това да, вече случва се в възрастни жени. И затова аз искала да вдигна тази тема, защото много важно на време да намериш. Аз намерила съвсем на ранен срок, така че направили тук операция много бързо. В България? Нямаше никаква, да, в България страхотно всичко направили и няма никакви последствия, защото бързо всичко намерили. Да. И затова не реших да вдигна тази тема, да помогна на жените да навреме намерят. И толкова много имам отзиви, много жени започнали да пишат, че благодаря, това е много важна тема и аз имам и аз такава проблема. И аз реших, че искам точно в тази тема да помогна и ние заедно с комплексен онкологичен център, ние направили заедно благотворителна кампания. Да работя с жени, какви след операции за тях трябва различните тренировките, за да включат лимфата, за да включат работа на ръцете, защото става дисбаланс в тялото и тук трябва спорт, трябва тренировките и различните психологически упражнения. И аз до сега така, ако има някаква жената, може да ми пише и аз работя с жените. Помагам онлайн повече сега, защото в този случай аз така в болницата повече тя искали да работят онлайн. И ние онлайн работим. Жената ми изпраща своите данни, ние работим онлайн тренировките, психологически упражнения, с хранене помагам, защото това трябва да бъде комплексен подход, за да помогнем на жени. Това са жени, които вече са с заболяване, да, и които наистина много-много силен приоритет си си поставила в тази година, след като спечели титлата Мисис Бургас. Това да. Затова и, например, всички, кои ме питат, аз казвам, идвайте на този конкурс, защото това невероятни контакти. Да, ти можеш да имаш желание да помогнеш, но ако нямаш поддръжка около себе си, това много става трудно. Даже ако има голямо желание. И на мен, например, аз получих голям късмет, че спечелих, защото Ваня през цялото време ми помагаше и когато аз имах някакво желание да помогна, обаждам и тя веднага ми дава контактите, всичко помага и това е много важно. Тази поддръжка, това е най-голям подарък от този конкурс. Абсолютно е така и ти благодаря, че приканваш младите дами и не толкова млади, тези, които обаче имат какво да дадат на обществото, както си ти, да се включват и да помагат с всичко, което могат. Сега ще бъдеш и на този конкурс. Да, каква ще бъде твоята задача? Да, аз не пропусна този конкурс. Сега трябва да предавам короната на следващата жена. Тази, която украсява главата ти. Да, ще помогна да изберем и заедно. Не пропусна, защото самата организация е страхотна. Ако някой още мисли, идвайте, невероятно мероприятие. Всички, кои с мен идвали, всички казали, че това не е забравимо. Празник и много красиво, много интересно и вкусно и всичко е така изглежда на висок клас. Точно такива бяха впечатленията от миналогодишния конкурс, така че надяваме се, че тази година Ваня още повече ще вдигне нивото. Вярваме в теб, Ваня. Разкажи ни какво се предвижда. Както знаете, ние винаги гледаме да надграждаме това, което правим. Искам всъщност да кажа, че ето това е идеята на нашия конкурс, това, което прави София. Тъй като Мисис Бургас, всъщност, тя се превръща не просто в една просто хубава жена, която е омъжена и трябва да се разхожда в нашия град и да се снима и така нататък, напротив. Мисис Бургас е кауза. Мисис Бургас, целта на този конкурс е да покажем, че бургаската жена, нали, майка, съпруга, че тя може да изпълнява всъщност нещо много по-силно и различно от своето ежедневие. Нали, каузите всяка година на нашия конкурс, на дамите, които го печелят, на това, което те правят всъщност, отношението към обществото е много важно и аз съм много щастлива, че всяка една година, всяка една носителка на нашия конкурс поема различни кампании и действително дава своя принос за нашето общество.
Да, всяка една, много от тях са ни били на гости и всяка наистина намира своята най-силна страна, с която да допренесе на обществото и още повече активизира, след като спечели, както и София подчерта, след като спечели тази титла с още повече мотивация, с още повече желание я предлага на хората. Самия конкурс, доколкото си спомням, всяка година също си поставяте някакво мото, някаква кауза. Да, тази година възнамерявахме кампанията ни да бъде в подкрепа на една от нашите миналогодишни участнички, финалистки, Ваня Димитрова. Слава Богу, за нея средствата се събраха доста по-рано и тя в момента би трябвало вече да е на операция в Германия. Така че към момента имаме колебания точно. Избирате друга. Избираме, кауза, да. И така мисля, че сме ориентирани. Предполагам, че най-вероятно още в следващата седмица или тази ще обявим. Ще да, в каква насока биха били направени дарени средствата, които събираме всяка година. Няма как да минем без благотворителна кампания. Това е задължително и винаги е била част и още идея от като страничен резултат от всички събития, които правим. Част от посланието на конкурса. Видяхме красивите участнички. Всъщност, нека си припомним, имаме малко снимки от миналогодишния конкурс и София да си припомни така. Имаше и фотосесия от подготовката на този конкурс, който е, ето е фотосесията, да. Когато пък бяха представени облекла на Мария Диомова. Мария Диомова, дизайнерът ни беше на гости тук и тя разказа много-много красиви, важни неща за подготовката на конкурса, за своите туалети. Ето, виждаме. Много красива фотосесия. Тук е момента да благодарим и на Яна Геркова, която е един уникален фотограф. Да. И така от няколко години работим с нея и е така изключителна дама, много добър професионалист, както и на нашия фризьор Тошко Тодоров и на Ива Петкова, която също е официален гримьор тази година на конкурса. Много, много стилни облекла, каквито със сигурност ще видим и тази година, този блясък, тази класа, както я нарече София. Какво сте ни подготвили за тази година? Ами, изненада. Всичко ли ще е изненада? Да открехнем малко все пак завесата. По принцип, както знаете, участничките се представят в три тура. Тази година ще дефилират в бизнес костюми и в така спортно елегантна визия на известен български бранд. Не знам дали мога да го кажа. Ами да не казваме. Да. Брандове, ако е някой дизайнер, може... От Сливен. Аз мисля, че такъв сливенска фирма е така доказана не само в България, а и извън нея. Така че ще бъдат, нали, още едно... фирма, с която ще подчертаем класата и високия стил и ниво на събитието. Във втория ни тур, както винаги, ще ги представят участничките, тяхни близки. Така че те ще говорят за тях, те ще кажат защо всяка една трябва да спечели. Обикновено какви хора се включват? Ами, то е много забавно. Те идват или съпрузи, деца, братя, сестри, майки, бащи, приятелки. Така че е интересно. Това е една от така най-забавните части. Вече в трети тур ще бъдат с облеклата на Мария Диомова, както и с бижутата на отново един световно известен бранд. Да, и разбира се, самата организация, самото шоу, присъстващите гости, които каните, да не говорим, че мястото е много престижно, пак не може да кажем хотела, който е, но да кажем един от централните. Точно така. Един от най-старите и централни хотели. Да, най-старите и централни български хотели. Да, но реновирани. Реновиран, така че... Но всички знаят всъщност къде се провежда обикновено събитието.
Ние за първа година ще бъдем в този хотел. По принцип имахме традиция в друг, чисто логистично заради капацитета сме избрали, нали, този хотел, тъй като има голям интерес за нашето събитие и за нас е важно да може да се трябва ви повече пространство тази година, което е добра новина. Всъщност за всички, които се интересуват наистина с точност, конкретно къде ще бъде събитието, как. Могат да се запознаят на нашата фейсбук страница на Мисис Бургас. Фейсбук страницата Мисис Бургас 2022. Да, тя всъщност е само Мисис Бургас, така че е още по-лесно. Да, даже без годината можете да откриете. Пак казвам, мястото точното и как можете да го посетите, как може да се включите, но все пак ние да кажем в колко часа. Ще бъде от 7:30 е обявен началния час, за да можем към 8:30 да стартира вече самото събитие, така че който има желание да присъства, може да ни пише там вече, за да можем да уточним, тъй като залата ще бъде с куверти, вече който желая в този да начин. Да може да бъде настанен, да. И да започне самото шоу. Пак казваме, следете за всякаква нова информация на фейсбук страницата на Мисис Бургас. Всъщност, самата публика, нека припомним как става оценяването, журито, самата публика има ли роля в това оценяване? Публиката специално в този конкурс, говоря за присъстващите, няма възможност да се включи в оценката. Но за сметка на това ще може да го направи в онлайн гласуването ни. Значи все пак има шанс. Да. Ние ще правим такова, както в сайт, не знам дали него имам право да го кажа при ваши колеги. Нека го кажем. Да, в сайта е Бургас, така че който желая. Това е информационен сайт, така че ние съвсем скоро ще пуснем вече, може би от другата седмица, гласуването там и всъщност публиката ще може да гласува за своята фаворитка там, като тя вече ще получи и съответния приз за лице на публиката. Така доста често ни се е случвало да съвпада лицето на публиката с фаворитката, така че не знам как ще е тази година, ще видим. Иначе журито оценява претендентките. Много е важно по принцип тяхното излъчване, отношението им, сценичното поведение. Ние ще положим усилия да им помогнем. Да ги подготвите. Да, точно така, да ги подготвим. Те имат близо 10 дни репетиции преди това, така че с тях работи хореограф, който ги учи на абсолютно всичко. Работи с тях, говори с тях, не е просто да ги учат как да вървят и да позират. Така че се надявам всяка една да даде най-доброто от себе си и да впечатли журито. Вече те за това са там, да имат най-леката задача да изберат кои три според тях са най-достойни за титулата Мисис Бургас. Някой от имената на журито можем ли да споменем? Ами за момент все още се уточнява. Да. Да. Така че наистина важно е, нека хората от сега вече могат да разгледат избраничките. 16 казахме, нали 16, така? 16, да. Ние най-вероятно да вече да се запознаят с техните от биографии. От утрешния ден вече абсолютно всичко ще бъде достъпно за тях. На фейсбук страницата. Да, като за начало и вече след това и по другите канали. Да, ще можете да ги разгледате, ще можете да сте подготвени и да гласувате онлайн. И ако отидете на самото шоу, където всички сме поканени, да сте подготвени да ги познавате вече, участничките в конкурса. Всъщност, връщам се отново за малко при София, за да ни... София, спомниш ли си всъщност твоята подготовка? Със сигурност си я спомняш, вълнение е било. Никога преди това вероятно не си участвал. За първи път. В такова представене, така че вълнуващо ли беше за теб подготовката? Да, самата организация и подготовка беше най-интересно и аз никога не забравя това, защото и сам екип е много приятен и ние правили тези срещи да научим как да вървиш, как да стоиш, как да правиш различните движения и това беше много приятно и най-повече зависи от това, че е просто много приятни хора и ние станали всички като приятелки, досега всички пишат, ако нещо се случва, ние всички имаме връзка между себе си
И когато вече става този ден, аз никога не забравя ни един час, защото толкова много емоции имаш, когато ти на сцената, когато всички гледат. И затова, кой мен пита, аз казвам, тръгвай просто. Никога не забравяш това. Това ще бъде най-щастливия ден. Даже ако не спечелиш, това не е толкова важно. Просто да усетиш това, това толкова силни емоции, че никога не забравяш. Силно предизвикателство. Кой те представи теб тогава? Кой близък човек? Моят мъж Дмитрий. Да. Той... Наистина ти всъщност вече спомена, че твоите близки в момента, останалите ти близки са в Украина. Наистина вълнуващи моменти предстоят, така че ние ще проследим да бъдем с, ще продължим да бъдем с вас, момичета, да ще проследим така конкурса. Сега само ми остава да ви пожелая успех. И се надявам със следващите гостувания вече да разкрием и още някои интересни изненади. Сигурност от тук нататък очаквайте все повече изненади да разкриваме. А днес какво да пожелаем? Наистина красотата да спаси света. Абсолютно. Благодаря ви още веднъж. Ваня Лъскапарева, организатор на конкурса Мисис Бургас 2022 с подготовката и преди старта на новия конкурс, седми поред, нали така? Да. И самата Мисис Бургас за 2021, София Мазуренко, която пък ще предаде короната тази година на предстоящия конкурс. Благодаря ви, момичета, успех на шоуто! Благодаря. Продължаваме. Добро утро, Бургас, продължава. В студиото вече е Смерай Бриан. Здравей, Смерай, с по-любопитното, не само от света на спорта, но започваме с спорт. Всъщност започваме с едно уточнение от вчерашния ден. Става въпрос за нашия мъжки национален отбор по баскетбол. Да, искам да се извиня на нашите зрители. Вчера допуснах една неточност, но наистина гледах резултата 80-80. Дейбоскът остреля. Но, за съжаление, той е пропуснал и българите са паднали с 80-83. Аз казах вчера, че са победили. Да, наистина много ми се искаше, но наистина се е получила драматична загуба и с това триколорите са изпуснали чудесния шанс да се класират за следващата ваза още с нощи. Аз, разбира се, изпреварих събитията и казах, че вече са се класирали, но наистина исках, но за съжаление са паднали така драматично 80-83. Да направя това уточнение и да направя още едно уточнение, че вчера не стана много ясно, но днес на 1 март от 19.30 часа Нефтохимик 2010, който е трети във временното класиране, ще приеме отбора на ЦСКА в зала Младост, така че всички любители на волейбола, които искат да се насладят на това, могат да заповядат и да го гледат мача. А пък на 2 март, в сряда, утре от 18 часа, други отбор на Бургас Диаспорт приема пак в зала Младост тима на Добруджа, така че да стане и това ясно, че вчера не знам дали успяхме да стане ясно на нашите зрители. Така че днес от 19.30 зала Младост. Уточняваме го и продължаваме с баскетбол, с новини около Черноморец Бургас. Баскетболния клуб. Да, отборът на Ямбол надигра Черноморец с 103-85 в отложен матч от 13-ти кръг на Националната баскетболна лига за мъже. Победата бе пета за Ямбол от началото на сезона, а пък за Черноморец допусна шеста загуба от 17 играни двубоя. Остава трети в подреждането. За съжаление, отбора на Васил Евтимов явно има някаква драма. Не знам, има нещо с играчите, защото с много скъса скамейка бяха отново в Ямбол. Едва 6 играча. Новите чужденци не влизат в игра. Нямам идея защо това нещо се случва. Защо това се случва. Георги Боянов реализира 29 точки, плюс 9 борби и 3 асистенции. Между другото, той е новия капитан на Черноморец. Константин Коев явно е сдал капитанската лента. Но ще разберем. Но може би все още така не са овладени. Случва, да. Следващите мачове Ямбол гостува на Шумен на 3 марта, а 2 дни по-късно пък приема отбора на Бероя. За Черноморец предстои домакинство на Левски на 7 марта.
ще го снимаме този матч и ще видим какво ще покажат пък срещу отбора на Тити Папазов. Да, ще наблюдаваме. А сега поглед към един съвсем различен спорт, спортните танци и по-конкретно към бургаския клуб Бургас 75. Да, имаше гала вечер на Българската федерация по клубни спортни танци, на която бяха наградени най-успешните състезателни двойки на клуб по спортни танци Бургас 75 за високи спортни постижения през миналата година. Ние може да видим и снимки. Наградата за най-успешен спортен клуб за 2021 година беше връчена на председателя на клуба Андрей Тодоров. Официален гост пък на гала вечерта бе заместник кметът по култура, туризъм и спорт Диана Саватева. Ето ги снимките от самото награждаване. Наистина много са красиви. Да. Това е един от най-красивите спортовете. Да, нашата красавица Натали. Натали, да. Която нашата водеща също, на новините, която е от спортен част, клуб да, Бургас 75. Бурга 75. Това е прекрасни са така наистина. Мина гала вечерята. И ръкопляскания за техните успехи. А сега един успех на един бургаски боец, Танас Божилов, с атрактивна победа срещу свой опитен конкурент. Да, поредна голяма бойна гала вечер с международната марка Сенши, която се проведе във Варна. Бойната карта на събитието е повече от ударна и включваше общо 11 двубоя между бойни звезди шампиони от 13 държави. За радост на бургазлията, Танас Божилов победи много опитен румънски противник. Божилов и Цезар Боздоган премериха сили в категория до 75 кг в стил фул контакт. Българина беше по-активния в трети рунда и не допусна изненадващи удари. Така Танас Божилов е дългогодишен капитан на националния отбор по кикбокс и многократен медалист от световни европейски първенства. Отново доказа своята блестяща форма. А пък самият Анас Божилов, виждаме го с неговата съпруга, написа победа. Благодаря на моята съпруга, семейство, приятели и всички спонсори за подкрепата и вярата в мен. Така че той с това се обърна към от своята мрежа, от социалната мрежа. Се обърна към своите почитатели. Сега няма как да не преминем и през призмата на войната с една новина от FIFA и UEFA, които са излезли с забрана относно руския национален отбор по футбол, именно заради нападението на Русия над Украина. Да, FIFA и UEFA официално обявиха, че изхвърлят Русия от международния футбол заради войната, която страната води на територията на Украина. След първоначалните решения, предприети от съвета на FIFA и изпълнителния комитет на UEFA, които предвижваха предприемането на допълнителни мерки, FIFA и UEFA заедно решиха, че всички руски отбори, без значение дали са национални или клубни, ще бъдат изключени от участие в състезанията на FIFA и UEFA до следващото нареждане. Това бяха решенията. Имаше първоначално решение руските отбори да не играят с национален флаг, да не се слуша химна, просто да бъдат изписани по друг начин, но отборите отново надигнаха, направиха отпор и отказаха да играят. Да играят с руските футболисти. Това обаче не се случва само в футбола, започват и в тениса, като Свитолина, която е украинска състезателка, отказва да излезе срещу рускинята в тенис турнира, който се провежда, така че и тенис федерацията ще вземат решение дали трябва да се извадят руските състезатели, което ще е много интересно. Номер едно от тази седмица, от понеделник, стана Даниил Медведев. Ако това нещо се случи, ще не знам какво ще се случва в класацията и при мъжете, но това е навсякъде. Това както е по време на война. Имат стрикции, да, в както за финансиране от Европа, така и получават и в спорта. Мисля, че в момента върви параолимпиадата в Пекин, защото завърши олимпиадата, но веднага след това са параолимпийските зимни игри. Там също е взето решение да не бъдат допуснати руските състезатели. Така е. Разбира се, ще следим с внимание какво се случва и дано
тази война по-скоро да спре. Сега с по-любопитни неща ще продължим, а именно с това каква кола си купува световно известния Шакил О'Нил. По-скоро той не купува за него си, а баскетболната легенда на NBA купува чисто нов бус от една известна марка, където купува на семейство с 9 деца, които са в очакване на десето. Той разбира за тях от социалната медия, като разбира, че имат проблем с тяхната кола. Съответно се свързва с жената, която въобще няма представа какво ще им се случи. Ще видим сега и снимки. Заедно с всички от семейството отиват в този известен магазин и наистина се оборудват с чисто нова кола, с много... Това са децата, които не са негови. След това, не са те негови. Са на това семейство. На това семейство 9. Жената е бременна с десето. Ето го с част от децата, когато след това ги води, между другото, в ресторант да обядват. Там пък разбира, че сервитьорката, нейната кола се е счупила, като съответно и остава $1000 бъкшиш, за да може да си отстрани купи проблемите. Така че така минава техен ден. 15-местен бус. Никога в момента е нямало в шоурума, като са заявили колата. По поръчка. И ще пристигне юли месец, така че наистина... Това му е бил ден за благотворителност на Шакил О'Нил. Той е с много голямо сърце и наистина доста и преди това е правило такива неща, но имаме нужда точно от такива хора. Той е спортист, не напразно е станал толкова голям, защото аз наистина вярвам, че за да станеш голям спортист, преди всичко трябва да си голям човек. И голямо сърце. И накрая също история. В времето за забавния ни клип имаме любопитна история. Да, имаме любопитна история. Сега ще покажем един доктор. Ето го, това е първия доктор в българин, който се занимава с роботика. Между другото, той изработва ребро от 3D и прави специализирани трахеи, които също са негово... Той ги е измислил и той ги... Негово откритие. Негово откритие, да. С тази роботика. Стамия той казва, че по време на операция той е убеден, че трябва да свърши работата си, каквото и да се случи на операционната маса, че трябва да е свърши точно както... трябва, защото при най-малката грешка може да се случи нещо, което не се очаква, нали, най-неочакваното. Наистина е много специфично това, което прави, но е за радост. Това е български лекар, но не живее в България. Да, в Аталанта живее. Личеше си от снимката. Но ето, че има и такива доктори, които... Има, ама не са при нас, за съжаление. Ами, там се развиват, пък да завършим с това, че все пак не се баба Марта и да пожелаем пък на нашите зрители. Аз не съм честитила баба Марта. Време е да посрещнем пролета и силно да извикаме любовта. Забравете за излишната суета и дарявайте хората с добрина. Светът има нужда повече от чудеса. Дай Боже и дано баба Марта да ни донесе наистина повече усмивки, както казват, червени бузи, хубаво време и най-вече мир на земята. Дано да имаме добри новини. А вие следете новините, първата ни емисия е точно в 12, а по радио Мая са на всеки час, така че нищо няма да пропуснете. С нас бъдете и утре в 8. Довиждане!